Здравейте хора, аз съм Диди, това е моят нов клип. Надявам се да ви хареса какво ще направим днес. За проектът ще ви трябва едно шишенце празно и една роза или някакво цвете. Сега взимаме шишето и му отваряме капачката. Взимаме тези рози, дето ги оставяхме тук и почваме да ги късаме и да ги пъхваме. Само трябва да проверим дали наистина миришат добре, защото ако не миришат добре, няма смисъл да ги използвате, нали разбира? Няма да видим сега и моите рози. Не знам, вие не може да подушите как миришат, обаче тази роза зайка ми я нагриза и реших просто да я използвам за нещо, тя още се мирише някакси добре. Така продължавате да си накъсвате листата, пък може и цели да ги наврете някой, може някой не. Ето. И така, докато се напълни всичко цялото. И ето го шишето до някъде напълнено. Ако искате да ви мирише по-хубаво, хубаво е да ги накъсате, за да може да миришат по-добре. И сега така с това долу-горе пълно шишенце, не знам как да ви покажа хубаво. Отиваме някъде на някаква чешма, да си го напълня с вода, да го разтръскаме силно, да видим дали мирише и да го използваме за нещо важно. И така, сега идваме тук на мивката и я пускаме да върви на някаква студена вода и си пълним това шише. Ето го напълни са догоре. И розите не знам защо се дигнаха в горния край. Хей! Здрасти! О! Сега взимаме си напълненото с водичка шише. Натъпкваме го. Взимаме си капачката. Затваряме го. И го друсаме колкото да стане. Взимаме шишето. Друскаме го така, друскаме го така, друскаме го така. Или надолу с главата. И мисля, че вече е готово. Може да си го друскате колкото искате. Стига рози да си пуснете аромата, защото може да използвате и друго цвете. И ето вече почти цялото ми ще се запълни от рози. Само трябва още малко да го потръскам, защото още се вдоса в горния край. И ето. Даже е хладно. И ето го. Сега да го помириша. Мирише добре. И сега може да се го оставите няколко дена, така, затворено. Може и малко на слънце, но не съм сигурна къде. Оставяте си го, нали може и няколко седмици, колкото ви си прецените, за да може да замирише хубаво водата. И като замирише хубаво, може да си ги извадите тези, да ви остане само розова вода, тя ще е по-розове или ще почервене, а може да си го оставите, ако така се решите. Примерно, взимате си едни пастели, отваряте си ги, някак си ги изсипвате колкото може. Разбира се, ето, моите се изсипаха даже целите. Взимате си някакво лищенце, избирате си някакъв цвят, рисувате нещо, което да ви харесва, сърчице, отцветявате го. Разбира се, мога и по-добре, но това е за сега. Слагате му други цветове, какви си решите. Слагате му малко жълто, едни сини криле, някакви слонски, егона и едни зелени рога и тук едни точки на крилата. И ето е на нашата рисунка. Това се взимате една четчица, отваряте водата, топвате си четката вътре, топвате я, ето я, взимате си тази рисунка, да се каже,
изсъхнала ли е, да. Я мажем с миришещата вода. Намазвам и хубаво, ако искаме да мириш. И ето, не е нужно да слагаме много аромат, защото може да се получи прекалено миришещо. И ето рисунката. Сега оставяме да изсъхне хубаво. И ето вече моята рисунка е изсъхнала и мирише божествено. Вижте, че водата вече е започнала да порозовява. Така че, както виждате, за колко малко време порозовява водата, за 3-4 дена вече ще има ухаяне на парфюм. Може да се го сипете в някакво шишенце с прескало, каквото късням, защото лакаме за коса се счупи. И ето го. Хубавата рисунка, която нарисувах, мога да си я залепя ето тук като етикет. Това е първото творение, това е първото миризливо творение. Мога да си го залепя наистина. Тан-таратан! Готово е. Така, надявам се клипът ми да ви е хареса. И розовата ми вода също, която си има собствена марка. Етикетът на Диди. Сърце с крила и рога, какво да ви кажа. И се надявам да му дадете палец нагоре на този клип и да се абонирате за канала ми до другия път.